Глава 12. Гретел и свещеникът. Страната на чудесата, на път към черквата. Рано сутринта Гретел се приготви и тръгна към черквата. Когато пристигна там, тък му отваряха за посетители. Тя потърси свещеникът и го намери. Зададе му няколко тактически въпроса, от които разбра, че и той не обича особено кралицата и малкият принц. Тя реши да рискува и да му разкаже плана. Като чу всичко, той се намръщи и каза: Добре, ще ви разреша да изпълните планът си, тъй като съюзът между кралицата и малкият принц ще донесе само беда за църквата и за народа. Но преди това трябва да изпълните за мен една услуга. Каква по-точно услуга? Попита Гретел. Дължа пари на един човек и да кажем, че в момента съм леко затруднен и не мога да му платя днес. Затова човекът е изпратил главорезите си след мен. Вероятно ще ме открият още днес. Ако ме отървете от тях, ще ви позволят да използвате камбанарията. За каква точно сума става въпрос? Дребна работа, 500 000. Въпросът е, че в момента ги нямам, а срокът ми изтече. Ясно. Добре тогава, ще ви отърва от главорезите. Чудесно. Гретел се преоблече като монахиня и зачака да пристигнат биячите. Около обяд се появиха двама подозрителни. Това са те. Прошепна монахът. Тя се промъкна зад гърбовете им и с една дебела греда ги свали и двамата. След това ги завърза и ги предаде на полицията. Благодаря. Задължен съм ти. След това тя си тръгна, върна се в хотела и отиде да каже на останалите за успеха. Да, всичко уредено. Свещеникът ще бъде на наша страна. Каза Гретел. Как точно успя да го убедиш? Поинтересува се баронът. Разказах му плана, свърших една дребна работа за него и той се съгласи. Какво? Разказала си му плана? Полудя ли? Ами ако се окаже предател? Скара се Хензел. Не, изглежда свестен. По дяволите! Не можем просто да му се доверим. Сега той знае плана. Прав си. Съгласи се червената шапчица. Искам някой да го следи. Аз ще се заема. Предложи Снейк. Чудесна идея. Ти си най-подходящ за това. Съгласи се баронът. Той веднага се приготви и тръгна. Страхотно! Само това ни липсваше. Някакъв монах да провали мисията. Параноик. А сега да се върнем при Снейк, който вече беше стигнал до черквата и следеше отеца като сянка. Проследи го навсякъде, дори и в туалетната го проследи. До вечерта беше разбрал всичко за него. Каква музика харесва, каква марка четка за зъби ползва, на коя страна заспива, какво яде за обяд, какъв балет обича, и тъна. След като изпълни задачата, Снейк се върна в хотела, за да докладва. Проследих човека. Разбрах това-онова. Може да му се вярва. Сигурен ли си? Разбира се, че съм сигурен. Познаваш ме. В този момент връхлетя пепеляшка и настоя да ги запознае с приятелят си, храбрият шивач Мустафа и брат на Аладин. Ибн Сина.